Ако досадното акне е един от проблемите, с които се сблъскваш по пътя на твоето отслабване и стремейки се да се храниш по-здравословно и съобразно с тялото си, то нека ти споделя как аз и хората, с които работя, се справяме с този проблем. На първо място избягваме млечните продукти, защото те са една от храните, които по-трудно се усвояват от организма след една определена възраст, а особено лактозата дразни кожата и често това е съвет препоръчан дори и от дерматолози. На второ място ограничете консумацията на ядки, тъй като те съдържат силни алергени и при много хора, включително и при мен, наблюдавам дразнение на кожата и поява на нежелано акне след прекалена консумация. Една от най-често консумираните храни в света на фитнеса това са яйцата и по-конкретно яйчните жълтъци, но те, както ядките, имат алергени, които дразнат кожата и при мнозина се получават дразнения, акне и други кожни проблеми от тяхната консумация. На четвърто, но не на последно място, много внимавайте какви хранителни добавки консумирате. И тук не говоря за активните вещества в хранителните добавки, като протеин, зелен чай или други такива, ами производствения процес и по-точно алергените препоръки, които са изписани отзад на етикета. Ако видите етикет на продукт, съдържащ ядки, ръкообразни, яйчен меланж, фастъци или други, то много внимавайте с консумацията, защото появата на нежелано акне е възможна. И разбира се, всички преработени храни, захари, шоколади, бисквити и други, освен че съдържат големи количества на захари и преработени мазнини, то в тях със сигурност има наличие на яйчен меланж, ядки, мляко на прах и много други алергени, които също водят до поява на нежелано акне, но съм сигурен, че това е нещо, което вие вече знаете. В никакъв случай не препоръчвам напълното изключване на която и да е група от тези храни, но внимавайте при тяхната консумация и най-важното, наблюдавайте реакциите на тялото си след консумация на всяка една от тях, за да може да установите най-лесно какъв е проблема. А за още полезни съвети и информация за това как да отслабнеш най-ефективно, може да ме последваш.